kadava kaya rat tu menge aman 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 aman. Да, беше прав, има нещо и го разбрах. Търсиш мен за неща, които просто не правила тя. Искаш нещо различно за дръж. Не харесвам срещи само за веднъж. И ето тема за размисъл чуй. Хей, готиния сваления чуй. Дава на къса сърцето ми. Отлъж си. Дава на къса и ги срива. Писна ми. Дава на къса сърцето ми. Отлъж си. Дава на къса и ги срива. Писна ми. Беше прав, не съм такава, каквато бях. Променям се от мъже, които просто минават за ден. Искаш нещо различно за дръж. Не харесвам срещи само за веднъж. И ето тема за размисъл чуй. Хей, готиния сваляния чуй. Дава на къса сърцето ми. Отлъж си. Дава на къса и ги срива. Писна ми. Дава на къса сърцето ми. Отлъж си. Дава на къса и ги срива. Писна ми. Сърцето ми, отлъж си, дава на къса и ги срива. Писна ми, дава на къса сърцето ми.